Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате днес играем Hell Neighbor и това видео достига до вас благодарение на OZONBG. Освен това не забравяйте да използвате промокода PACTATECH за 3% отстъпка на техника и пакта за 10% на абсолютно всичко останало. Така, а сега ние трябва да влезем в Nightmare Room. Така, бум! И сега с този свещен ключ ще отворя последната мини игра и е време да я направим. Дали ще успея да го направя първия път? Ей! Той скок винаги ми е бил много проблемен, ама какво да се прави? Така, надявам се да няма някакви коренни промени, защото знаете, че по цялата игра има някакви промени. Пък ще видим. Така. Пум! Е, едва му се щупи пък то. Хайде падай. Ей. Маки се. А, прекрасно. Доста бързо стигнах до тук, като помня, че първия път, когато го правих, ми отне хилядолетия. Сега... Тоя тостер помня, че беше доста гаден. Пък и тук има филийка. И сега реално трябва да разчитам само на това. Така. Паднах тук. Тая решетка може да се махне с това. Проблемът е, че аз не мога да стигна до там. Това знаете ли го? Я, ето тук ако мина. По този чип дали ще мога да скача? Или ще падна долу? Сериозен проблем. Тук ще трябва да се кача по някакъв начин, използвайки... Ама тук няма ли да мога да се кача? Вау! Хабе! Как се качи? Аз съм мега добър! Само че за тук ще ни трябват стрелички, затова ще трябва да се върна до тук и да си взема 4 стрелички. Ето така. Сега да засиля този самолет и да скачам на него. Мале, абе аз май не го засилих достатъчно. Дали ще му откара до там? Хей самолетче, моля ти се не падай. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Гледай, намалява височината. Ще скачам. Чих се. Доста бързо го минах. Очаквах да се забавя доста повече, ама... Тук ми върза много яко. Така, а, нещо светка. Будем тук една. Будем тук втора. Чайте да видя дали ще мога да скача на тази втората, че май ми се струва. То на първата не мога да скача, пък да не говоря за втората. Защо? Мале, героя ми... Не може да скача. А реално тук ще взема дабл джъмпа. Гледайте къде го... Мале, освен че не мога да скача, пък е и много крив. Е така една стълбичка си направим сега догоре. Стой бе! Пум! Е, на това ако не мога да скачиш, не знам. По-ниско колко да го сваля? А, добре, може. Взимам си първата. Качвам се на третата, взимам си втората. Буда тук. А-оу. А-оу. Ай сега какво правим? Ето така. Пум! И аз съм горе. Така. Уху! Айде. Готово. Ние пораснахме. Този рум го направихме. И е време да излизаме от тази стая. И да се запътим към краят на играта. Така. Колко ли ще бъде труден той? Разбрах, че има някакъв бос и... Нямам си ни идея какво трябва да правя, но сега ще разберем. А, той е бил отворено, направо влизам. Хайде! Алелуя! Обаче нещо тук не ми достигаше. А, да! Имаше чадърче някъде. Някъде зад мен беше това чадърче. Ето тук. Така. Трябва да си го взема. Готово. Отваряме.
И извитаме. Хе-хе-хе-хе-хе. Така. Стигнахме до тук и сега. Си взема една лейка за всеки случай. Уоу. А-ау. Той се събуди. Брат, не може ли да спиш? Ама, как дойде тук? Бя не ми затваряй. Макс се, макс се, макс се, макс се, макс се. Не, не! Спипваме! О, избягах ти! Не можеш да го прескочиш! И сега потеглям нагоре! Само ако знам къде отивам, ще е много яко. Стой! Аха, трябва да се отключа това. Добре. Топич няма да дойде, нали? Отключвам. Тук имаме обувки, глупости. Аха, трябва да хвърлям ето там, за да си светна лампата. Колко тайминг трябва да направя? Ууу! Абе аз хвърлям много далеч, бе. Ето така. Пум! Кво, не го ли оцелих? А, да пробваме стопката, бе. Тя поне е кръгла. То само не знам на къде трябва да го бутна, нагоре или надолу. Не си личи. Хвърлям на там. Пропуснах. Това пък не го хвърлих като хората. Страхотно. Аф, просто рискувах. Добре, значи сега трябва да отида нагоре. Мале, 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 мале. Това е направено доста, доста объркано. Какво си ти? Защо чак в началото? А, какво? Така, ами, аз ще се опитам да скоча върху оградата. Или понето така. О, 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 не, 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 бързо. Влязох, влязох. Ху. Така, ами сега какво? Нямам нищо. Тук е заключено. Тук има топка. Тук има китара. О, не! А, гигант! Що ти щупя главичката? Не мога? Аз съм играчка! Остави ме! Добре, тук имаме път нагоре. Той вижда ли ме? Предполагам съм твърде нисък. Това е влакчето. Няма ръчка. Ето го. Този бутон за какво е? За нищо. Окей. Okay. И то зарени? За нищо. Виж влакчето. Виж влакчето. Засилва се. Какво ще направи влакчето? Отворихме нещо. Добре. Значи отиваме по влакчето. Това няма изкачване. Пичове, аз от тук ще приключвам с това видео, понеже си нямам никаква идея какво трябва да направя с този човек и защо той седи и не ме атакува. Така че следващия път ще съм подготвен и каквото трябва ще направя. Та, благодаря ви, че гледахте, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря, че гледахте, бай бай!